Лъжем ги право в очите, изградих си защитен слой. Лев мигач, правим песен за вой. Казвам, че всичко е ток, преди да те смажа от бой. Викам, изглеждаш перфектно, а всъщност си топка от лой. Бате, не си дорасъл да говориш с мене, за да ме настигнеш, трябва 2 живота време. Ако изкарам 3 и 5, това са 3 и 5 за мене. С никой не делим, никой от моето нема да вземе. И под капака 3 и 5 натискам ръмжи и се дере, това е бати цвера. Като се развъртат турбините, излитаме, бате, отиваме в стратосферата. Не са ме виждали, мисля, че съм умрял за тия путки. Аз съм просто invisible. Чух ти трака, иска ми се да не съм го чувал. По-добре се прои в некой мюзикъл. Пренебрегвам съдбата и затова ми е сърдител. Желязото те кара да танцуваш като тита. Нема да ти кажа схемата, бате, стига ме пита. Имам информация, разхвърлена в 100 USB-та. Разказваме истории, сякаш съм заровен някъде под земята. Разфасован и не си намирам главата. От ума си да избягам, паля, отивам в брака. Знам, че има цака, търся по-добрата. Напоследък се караме доста често с бащата. Болини, но и двамата сме такива инати. Ето факти, делиме едни заплати. Обичаме непознати и нямаме дубликати. Ей, без бокажи на Витоша и съм без колан. Вейпорайзера с мен, за да пуша в ресторант. Сервитьор, ще запаля електронна цигара, но да знаеш, че ще се замая. Агресията в мен я потикнах отдавна. Трансформирах я в арта. Уф, леле пивак, не мога да те позная. Извинявай, но никой не ме познаваше. Чудо, защо ме нема на тази сцена, бате. Тия рап звезди могат да ме наричат тате. Седим си тежко на местото като багер и където стъпим след мене остава кратер. Живота е мистерия, ма нема скатер. Който го разбра това, значи е хазартен тип. Квартала най-лесно беше да стана пимп, сутеньор, дилър или бандит. А сам мечтая само за MGGT. Да видиш как се палят гуми, се едно са от кибрид, че шит. Добре, че сам се издърпах, какво разбираш ти? Дошъл съм да чуете, бате, нещо добро. Не бързайте, бате, пускам едно по едно. Тъпанарно успява, кажи ми защо е то. Във връзките няма и едно слабо везно. Ти си човек на човек на човек на човека. Кажи ми честно, дали си горд с успеха? Беше ли да ти се получи, ако нямаш чета? И кажи ми честно, бате, вкусни ли за тия до пета? Вълка, пак ги обидихме, брат. Ще ни се разсърдят.